За съжаление, предходният запис малко се е повредил. Аз винаги внимавам, това го казвам за предкамерата, да не пускам YouTube филмчета, защото те текат на бекграунд, аз не ги чувам и те се записват. И едновременно с това и моя глас, точно това се е случило, имам и друг такъв случай. Както казвам обикновено, изтеглихме късата сламка. Аз тук по някакъв повод съм отворил YouTube, за да ви покажа нещо и отзад се плейва моя глас, отгоре пак моя глас, както и да е. Предишния запис е малко кофти, някъде от така 10-15 минути след началото започнала тая инфекция и тя е продължила през цялото видео. Сега тук ще внимавам отново, ще си говорим за оператори. Обаче преди да говорим за оператори, тъй като сутринта не бях сигурен дали ще е C-Sharp или C++, после потвърдиха, че ще е C-Sharp. Потвърдихме го това нещо. Сега ще ви кажа, ще ви дам указания за това как ще протече изпита. Значи изпита протича последния начин. Вие първо трябва да направите тук да си направите курсови работи. Курсовите работи са ето тук в този Excel Sheet. И този Excel Sheet ще бъде добавен отдолу под YouTube. Отново ще ви покажа YouTube. Този път ми напомнете, ако не съм забрал да го затворя. Или поне да спра това, да спра плейването. И така, ето вижте, например, тук имам най-различни такива плейлисти за различни хора. За вас също ще създам един 2018, да кажем 2018, ще го кръстим програмиране бит първи курс, нали? Да. Така, тук ще поставя видеята. Това утре вече ще го има, така че няма да имате проблем. Аз ще ви го покажа къде е. Под всяко едно от тези видеа, ето тук например, да, ето това се е слушало преди малко. Аз не съм обърнал внимание, че не съм го спрял. Под всяко едно от видеата ще поставя материали, лекции и тестове. Ей тук, това е сайта на Христо Крушков. Курсови работи. Това е документа с вашите курсови работи. Значи като кликнете тук ще се отвори ето този Google Excel Sheet. И да вземем един пример с Данчо. Нали Данчо бяхте? Така. Последните три цифри на факултетният ви номер. Вашият на колко окончава? 0.28. Отиваме и намираме 0.28. Ето го. 0.28. Сега. Това е първата ви задача. Трябва да преобразувате към двоична бройна система числото 20.28. Това не е кой знае какъв проблем, но е един от проблемите. Така. Сега, книгата на професор Крушков. Ако поне един от залата от тук присъстваш, трябва да си я купите. Ако искате, съберете пари и си я купете. Мисля, че има долу в книжарницата. Книжката на професор Крушков, която се казва Введение на програмирането. Не, или нещо друго беше. Чакайте да видим лекции, упражнения, education, код. Тук някъде трябва да намерим книжката. Става дума и за тази книга. Трябва някой да има тази книга. Аз утре ще я донеса тая книга и ще ви дам възможност да си снимате задачите от тая книга, които трябва да решите. Това са задачите от тази книга. Така, сега, нека да видим как продължаваме нататък с разследването. Каква е моята работа, която трябва да свърша. Сега, бях тук някъде на Крушков, така. На 28, нали така? Та значи, ето ги горе в колоните. Превърнете в двоична, осмична и шестнадесетична бройна система числото. Ето, това е 28 на Данчо сега. Не така, Йордан бяхте ви. Намирам в книгата на Христо Крушков задача 4b и я решавам. Намирам там тест, то си пише на коя страница е 2 до 4, второ римско. Ще ви дам указания утре, като донеса книгата 209E, ако не утре, други ден най-късно ще я донеса. И задача 163. Значи снимате си тези задачи и за изпита. Идвате с задачите решение върху хартия. Значи вие си ги решавате в Visual Studio-то, после прехвърлете кода в Word или там където ви е удобно и си го изпечатайте. Задачите на хартия за изпита. Задачите на хартия. Значи всеки си решава курсовата работа и идва с задачите на хартия.
Задачите после ще ги покажете на изпита. Значи, имате един час време да решавате задача, която асистента, който ви води упражненията, ще ви даде. Тя ще е C-sharp задача. Знанията, които сега се опитвам да ви дам, и знанията, които ще получите по време на упражненията, ще ви помогнат да решите тези задачи. Имате един час на разположение да решите задачата, която ви се даде. Тя ще е от рода на... Основната програма... В основният метод на една C-sharp програма, примерно да се въведат 10 рандъм числа, да се намери максималния елемент, да се намери минималният елемент, те да се изведат, нещо от този род. Имате един час време да го решите. След което трябва да си пуснете теста, да си даунлоуднете и да се подготвите, разбира се, преди това, на теста на професор Крушков, тест програмиране C-sharp. Значи това е 1, 2, 3, 4. Четвъртият отгоре надолу. Тест по програмиране на C-Sharp. Тестът по програмиране на C-Sharp работи за около 20 минути и после, ако не сте го решили, той ви поставя оценка. Значи, каквото сте решили, решили за 20 минути. Най-много 30. Това е на изпит. Значи... Не, не, вие може да си носите тестовете вече като екзе на флашка или пък да си го сложите някъде в Google Drive и да си го свалите на компютъра, на който правите решенията, на който се намирате в момента. Значи, на изпита трябва да дойдете с курсова работа. Курсовата работа е разпечатана върху хартия, показах ви. Ето сега, например, на Данчо. Показах, чакайте това нещо да не би да се плейва отново, както преди малко се е случило, ще затворя. Значи, пак ви казах, запомнете само CoolCSN, намирате CoolCSN, отивате в моя канал, там намирате вашия плейлист. По всяко от видеята ще поставя линкове към всичко това, което ви говоря сега. Ето вижте тук на колегите какво съм направил. Материали, лекции, тестове. Това ще го изкопирам, ще го поставя под всяко едно от видеята. При вас ще има, не знам колко, може би 9 видеа ще има. Курсови работи, майндмапа, който преподавам, чийт. И чийт, който аз сега разглеждам, нали, заедно с вас, тук го гледаме чийт. Та, курсовите работи, на Данчо видяхме как е. Ето, трябва да преобразува в осмична, шестнайсетична и двоична числото 20-28. Задача 4b от учебника на професор Крушков, тест 2 до 4, второ римско, 209 е 163, 401, 372 задача. Решавате ги тия неща, идвате с хартията, сядате за един час, решавате задача, която главен асистент Киро Иванов ще ви даде за един час. Вие с него ще решавате там някакви задачи. После решавате теста. И с задачите, с решената задача, с оценката от теста, идвате да ви изпитам и да ви поставя финалната оценка. Оки-токи, разбрахте ли? Вие. Аз да. Курсът е абсолютно задължително. Без курсът по-добре да не се явявате на изпит. Защото ще е двойка и си тръгвате обратно и пак ще трябва да се разхождате. Така че курсовата трябва да я направите. Това са тия задачи, които са тук. От книгата на професор Крушков. Аз утре ще нося книгата, така че може да я пусна. Вие си отваряте на страниците и си снимате с телефона задачите. Снимате се задачите, намирате ги решение или там помага ви някой или вие ги решавате. Най-добре, разбира се, това е идеалният вариант. Решавате ги си задачите, но ако някой друг ви ги реши тия задачи, после пък на изпита ще е кофти, защото за един час не знам какво ще направите. Нали така? Ако по някои от тези неща имате двойка, се тръгвате на втори заход. Нали така? Значи, ако теста ви постави двойка, минаваме пак на поправка. И така. Значи така ще се разберем за изпита. Сега слушайте и внимавайте тук. Защото аз се опитвам да ви разкажа неща, които ще ви послужат по един весел и не толкова страшен начин. Се опитвам да ви представя неща, които трябва да знаете. Добре, значи това е по отношение на как ще се проведе изпита и как ще получим заветната оценка. Сега, след като си го казахме това нещо, надявам се нищо не съм забравил. Съжалявам за второто видео, както ви казах, въпреки всичко моите приказки се разбират. Сега да ви кажа откъде бихте могли да научите как да програмирате. Значи, книгата се казва Въведение в програмирането с C-Sharp.
Книгата е напълно безплатна, може да си я свалите, 1200 страници. Вие няма да четете цялата книга, първите 10 глави ще покрием сега. Аз, не случайно, ето до тук, до рекурсия приключвам. Както виждате, има и на светлинако видеа, и аз права видеа, абсолютно всичко е еднакво. Всичко това, което ви говорих, ето го въведене в програма, примитивни типови данни и променливи, оператори и изрази, ход и изход конзолата ще вземем, условни конструкции, цикли, масиви, бройни системи и рекурсия. До рекурсия. Разбрахте ли? Значи, ако от тези лекции, които сега в момента ви водя, вие не можете да разберете нищо. Лекциите са удобни, между другото, аз затова ви ги записвам по този начин. Пускате си ги на два пъти по-висока скорост, аз говоря сравнително бавно. И става... И при употреба прочетете листовката, нали така? Но става ясно за какво иде реч. Приготвил съм ви чит-шит, както ви казах. На изпита можете да използвате чит-шита. И винаги може да го използвате чит-шита, когато пожелаете. В него са примитивните типове данни, литералите, променливите, ето тук началото. След това преминаваме сега към операторите. Сега ще минем през операторите, ще ви разкажа за операторите и ще ви пусна да си ходите. Утре ще говорим за конзолата, вход и изход от конзолата. После за условни оператори, те не са оператори, за условни конструкции. След това за цикли, както ви казах, за масиви ще говорим. Едномерни, двумерни, многомерни, джагет масиви. Говорим за бройни системи, методи и рекурсия и с това приключваме. Значи по три занятия, по три неща искам да покривам, горе-долу ще успея така да покрия целия материал. И така, сега ще ви разкажа за операторите и приключваме. Записам го това нещо. Да, 11 минути вече съм загубил. Затова сега се впускам в приключение да ви обясна и операторите. Добре, вие видяхте, че може да имате променливи, които са с различни типове. Сега, като ги имаме тия променливи, хубаво, ама трябва да оперираме с тях по някакъв начин. Кои са най-простите операции? И това са аритметичните операции. Събиране, изваждане, умножение и деление. Криси, тия владеем ли? Събиране, изваждане, умножение и деление. Първи клас по пеене сме го учили, така че няма проблем. Би трябвало да можем да ги правим тия неща. Сега, console right line. Какво стана, бре? Да не съм на български, да, на български. Console right line, ще му кажа. И, например, сега тук искам да събера две числа. My long и някакво друго число. Как ще го реализирам това нещо? С оператора плюс за събиране, нали така? Аритметични оператори. Операторите са няколко групи. Значи, първите, с които ви запознавам сега, са аритметични. Аритметичните оператори. Събиране, изваждане, умножение, деление. Това е. My long и ulong. My ulong. Сигурно съм го кръстил така. My ulong. My ulong. Я да видим дали ще станат нещата. Сега той не може да преобразува, обаче, плюс is ambitious on operands of type long and oolong. Значи този плюс казва, той не мога да го използвам между такива положителни и отрицателни или преобразувай типовете, което аз няма да направя сега, или ще си избера някакви други променливи, нека да са A и B, нека да са интеджери, за по-просто да не ви занимавам сега с такива неща. A е равно на 10 и integer B, integer B е стига да е, integer има предвид. Integer B е равно на, да кажем, 12, любимото ни число, нали така, е равно на 12. Значи, без да искам, аз ви представих даже един друг оператор, това е оператора за присвояване. Значи, както ви казах, знанията не са линейни, те са като пъзъл. Преди малко сте видели някакъв оператор, който сте възприели и така наготово, парченце от пъзъла, и сега тук вече идва мястото му да ви разкажа малко повече за него. Така. Та значи, с оператора за присвояване означаваме стойности и казвам, например, A плюс B, те са един и същи тип. И готово, колеги. Ctrl F5, A плюс B, 12 плюс 10, 22, да видим дали ще е верен резултата. Боже, този компютър взе, че го смятна вярно. Така. Ами значи, какви други аритметични оператори споменах аз? Да питаме първия срещнат човек. Емо? Деление. Ми деление, например, нали? Я да видим на делението обаче какво ще направи. Сега, искаш ли да разделим 10 на 12 или искаш да разделим 12 на 10? Сетията е.
И на мене ми е все тая. Контрол е в 5, я да видим какво вика. 0 бе. 10 делено на 12 твърди, че е 0. За това нещо ще говорим малко по-късно. Та така, можем и да ги делим. Ай, за по-лесно, нека направим B2. Нали така? B2, то да се получават някакви цели числа. Гледай, сега ще вземе да го сметне вярно. Значи, 5. Продължаваме нататък. И аз няма толкова много да се занимавам с тия аритметичните оператори, тъй като вие по пеене, както казах, сте ги учили в първи клас. Така, умножение, деление, може да имаме и изваждане, разбира се, console write line, събиране, изваждане, умножение, деление. А минус Б. Е! И като го стартираме, вече получаваме съответно резултатите. 12, 8, 5, 20. Ми нищо чудно. Ето ги А и Б. Нали така? Освен аритметични, колеги, имаме оператори за сравнение, логически оператори, оператори за присвояване, други оператори и побитови оператори, бая оператори. Но не са толкова много, колкото в C++. В C++ е истински кошмар. Това сега ще го затворя за всеки случай, че вече страх лози пази. Значи, тази книга е абсолютно безплатна, може да дойдете да си я свалите или пък да гледате курсовете до 10, както ви казах, ще ви свърши работа за този изпит. Това нещо го затваряме. Така, я да видим сега тук. Да, аз А и Б съм го направил 5 и 4 тук и вижте, събирам ги, значи страшна работа. Операторите. Така, хубаво. Добре, продължаваме нататък. Я да погледнем сега на майндмапа, да видим господина Черешарова какво си е приготвил за вас. И така, категория оператори. Операторите позволяват обработка на примитивни типове данни и обекти. Оператори за преработване на типовете има. Категория оператори. Аритметични. Също като в математиката служи за извършване на прости математически операции. Оператори за присвояване. Това, което ние видяхме вече. Ето, това е оператор за присвояване. Равенството. В някои езици, например, оператора за присвояване, с който искате да кажете на компютъра постави числото 2 в клетка от паметта, която съм нарекал B, би могло да изглежда ето така. Нали? В някои други езици казват ето така. Let B равно 2. Нали? Те, които са учили като Данчо английски, разбират. Нали? Let be sunshine или нещо такова. Така, integer B. Та така, оператори за присвояване. Оператори за сравнение. Учили сте оператори за сравнение по математика? По-голямо, по-малко, по-голямо или равно, по-голямо или равно. Нали така? Учили сме тия неща. Ами хайде сега да видим как изглеждат тук тия неща. Оператори за сравнение. Например, А е по-малко от Б. Я да видим какво ще ни отпечата компютъра. Сега като му кажем А по-малко ли е от Б, трябва да каже false, нали така? Резултата от операторите сравнение е булева стойност. False, вика false, фалшиво, не е вярно. А не е по-малко от Б. Криси, следваш ли ме до тук? Окей. Okay. Петя? Симонче, къде си, мила? Няма я. Симона потъна някъде. Така, контрол е в пета. И тя се занимава с по-важни неща. Сега, между другото, програмирането, нали, най-важното нещо на света. Както е казал Махатма Ганди, нищо няма смисъл, но е много важно да продължаваш да го правиш. Аз това правя. С това се забавлявам, това ми носи удоволствие. Сега, ако нещо друго ви кефи, правете го. Нали, не се страхувайте, винаги съм го казал, не се страхувайте да следвате съдбата си и живота си. Харесва ви да карате сърф на Монтесума, отивайте и карайте сърф на Монтесума. Няма никакъв проблем. Млади сте, може да си го позволите. Така, А по-малко или равно Б и така нататък. Нали, сещате се за всички тези оператори за сравнение. Отново обръщам внимание, резултата е булева стойност. Мога да попитам дори console write line. Ами А равно ли е на Б? А равно ли е на Б? Console write line. А по-голямо от Б. Вие се досещате, те са абсолютно елементарни. Аз дори не съм си направил труда в чий-чийта май да ги напиша. Сега ще взема да ги добавя за всеки случай. Така, А равно ли е на Б? И можете да попитате А различно ли е от Б? Ето по този начин. Това са оператори за сравнение.
Оки-токи. До тук разбрахте. Значи, операторите за сравнение се използват обикновено с интеджери, т.е. с числа, цели, и резултата от тяхното изпълнение е булев. Значи, булева стойност. True или false. Истина или лъжа. Имаме и логически оператори. Логическите оператори. Ето ги, оператори за работа с булеви типове, данни, булеви изрази. Така, значи логическите оператори използват като операнди булеви стойности. Ето вижте, числото А и Б, т.е. променливите А и Б се наричат операнди на оператора А различно ли от Б. Схващате ли? Значи, аритметични оператори, оператори за сравнение, логически оператори, видяхме и за сравняване. Еми, сега бихме могли да питаме, например, console write line. Я имам ли нещо true и false тук в cheat sheet-а, да не се различава много от неща, които съм правил. 1-0, не знам си какво. Защо имам чувство, че бях поставил повече такива работи, пък сега изведнъж ми изчезнаха? Еми, най-вероятно не съм поставил. Encoding, mincoding, не знам си какво, както иде. Size of integer, my boolean true. My boolean true object. Еми, не съм поставил достатъчно много, но тук сега ще използвам, например, AB, сега ще кажа bool, ABC е равно на true, например, а пък bool ABCD е равно на false. Ето ги двата операнда. И сега бих могъл да попитам, добре, я кажи ми C и да кажем D. C и D. Сега ще ви покажа какво прави този оператор. Това се нарича и. Логическо и, колеги. Сега ще ви нарисувам таблица на истинност и най-вероятно ще разберете за какво става дума. C и D. Питам C и D. True ли са? Ако са true, той ще ми върне true, истина. Ето я и таблицата на истинност. Значи, тук ги кръстих C и D. По-хубаво щеш да е X и Y. Нямам ли ги някъде? Аз някъде ги бях писал тия. Я да видя в чичите. Да не би да ги имам някъде като X и Y. X... Е, не това. Не точно това. Индекс. Боже, боже, как може съм пропуснал Matrix. Еми, пропуснал съм, не съм го направил. Добре, сега ще го направя. Така. Нека да бъдат X и Y, true и false. X и Y. Те, както виждате, вземат само две стойности. Възможно да вземат само две стойности. X и Y. Така, сега. Таблица на истинност при... Поле? Следваш ли ме? Да. Добре. Значи, опа, не исках се стрелка, исках да бъде обаче поне някаква права линия такава. Сега X и Y и резултата от X и Y. Ай, тук ще пишем X, сега тук ще поставим Y и резултата нека го кръстим Z. Много грозно стана, но нищо. Сега ще сложим тук по една линия, пак ще опънем ето така. И вижте сега какво ще кажа. Логическото и какво прави, колеги? Логическото и връща true единствено и само, ако и x и y са true. Значи нека true да бъде единица, понеже по-малко се пише, а пък лъжата да бъде 0. И аз ще почна така. 0, 0, 1, 1, например. А тук, как да го направим това нещо... 0 и 1, 0. 0 и 0, 0. Пак 1 и 1, 1. 1 и 1, пак 1. 1 и 0. Пак е 0. Значи, единствената ситуация, в която като резултат имаме единица, е когато и x и y са равни на единица, т.е. и двете са true. Кой ми подсказваше? Дайте си книжките да пишете. Кой? Вие ли бяхте, колежки? Браво, Нице. Какво сте завършили? Мегиято? Икономика. Икономика, но тия булевите ги знаете. Да.
Економическа информация се научава. Това е таблицата наистина за ИТ-та. И сега да видим. Това е true, а това е false. Какъв ще бъде резултата тук? Естествено ще бъде false. Така, другата логическа операция е или. Логическата операция или се записва по този начин. И таблицата на истинност пак можем да нарисуваме. Значи, когато едно от двете е истина, то резултатът е истин. Викам, кой ми липсва, кой ми липсва? А, то колежката. Аз преди малко виках, ама никой не се обади. Така, 1 и 5. Ай, сега свършваме. Така, значи, ще имаме единица, когато един от двата операнда, ще имаме истина, когато един от двата операнда е истина. Е единица. Айде, колежки, подсказвайте сега тук. Как ще стане? Айде, пак ще пише 0, 0, 1, 1. И тук сега да пишем, да кажем 0 и 1, 1. А, 0, 0, 0. 1, 0, 1. 0, айде пак 0, пак е 1. И 1 и 1, пак е 1. Значи, видяхте ли и тук какво прави? А, илито, извинявайте. Благодаря ви много. Така, илито какво прави? Имате и още един, който е логическо изключващо или ксор. Ай така си поставя това нещо. Е така това нещо. Само когато са различни, тогава е единица. Таблицата на истинност, как би изглеждала. Е, кофти. Това, тия таблица на истинност е трудно човек да ги пише. Но както иде за вас, вижте. Ще го направим хикс и Y, и това е Z, резултат. Значи пак 0, 0, 1, 1, не знам защо ги написах в този ред, нямам никаква идея. 0 и 1, само когато са различни, тогава е единица. 1, ако това е 0, тогава е 0, ако това е 1, 1, пак е 0, и ако това е 0, 1, това пак е 1. Това е XOR. Оки-токи? Когато са различни, само тогава единица. Когато са еднакви е 0. Когато са еднакви е 0. Ако съм казал нещо друго, съжалявам, объркал съм. Така, можете и има един унарен оператор, с помощта на който преобръщате стойността. Например, ето така, ако поставя отпред една удивителна, това означава, вземи обратното на това, което е хикс. В момента хикс е true, значи какво ще бъде? Ще бъде false, ще стане false. Това са логическите оператори. Оки-токи ли сме до тук? Логически оператори, тъй като ни остана много време. Операторите за присвояване ги видяхме. Аритметичните оператори. Сега при аритметичните оператори има едни, които много често се използват. Значи, те са унарните оператори, т.е. прилагат се само върху един оперант. Да кажем, ако кажа A++, това означава, искам да ми увеличиш А с единица, след като го отпечаташ на конзолата. А можете да му кажете и преди да го отпечаташ на конзолата, искам да го увеличиш с единица. Значи А++ като суфикс и А и плюс-плюс като суфикс и плюс-плюс като префикс. Значи, преди да бъде извършена операцията, всичко останало, първо ще бъде увеличено А и след това ще се отпечата на конзолата. Тук ще бъде отпечатано А, след което А ще бъде увеличено с една единица. Схванахте? Сега, операторите за присвояване също имат едни такива интересни модификации. Операторите за присвояване, например, А плюс 3. Което означава, искам да към стойността на А, която е в момента, искам да увеличиш, да я прибавиш тройка. Данчо? Което е аналогично на А е равно на А плюс 3. Ето този запис е аналогичен. Искам да вземеш кутийката А и съдържанието на А да го увеличиш с 3. Емо, разбрали? Да. Ти го разбра. Добре. Сега няма да пробвам с всички, защото нямаме време.
по битови оператори. Използват се за извършване на операции върху двоично представяне на числови данни. Оператори за присвояване на типове, съединяване на символни низове. И тези ще ги разгледаме, няма как. Значи, вижте какви оператори има, колеги. Колко е числото 1, например, в двоична бройна система? И пак е 1. Значи, числото 1 в двоична бройна система е тук една единица и другото са нули. Нали така? Добре, я да видим какво ще стане, ако кажа така. Дали ще ми мине номера? 1 и му кажа, искам да преместиш 1 с единица. Ето това са побитови оператори. Значи побитовите оператори действат на ниво битове. Значи сега тук, ако си представите, че ей така е записано числото 1, то като му казвам, искам да преместиш наляво числото 1, той ще го премести ето така, с една единица. Я да видим дали ще се получи тая цялата история. Console write line, MyChar, я тия тук console write MyChar и не знам си какво да взема да ги кача горе, защото object, защото ме бъркат тук отдолу, винаги се отпечатват. Така, я да видим какво ще отпечата, ако му кажа 1, искам побитово да го отместиш наляво с единица и да ми отпечаташ резултата. Я да видим. А, колеги, числото 2 бе, ми е нормално. Значи, ако имате в разрядната матрица записано числото 1, като изпълните побитовото преместване на дясно, наляво, ще преместите тази единица тук. Тя ще стане 1, а тогава ще бъде записано числото 1, 0, което в двоична бройна система е двойка. Е 2. Емо? Криси? Петя? Поли? Спасе? Шест ли си? Живко? Да. Схвана ли каква идеята? Нула, точно така. Георги? Видяхте ли колко много оператори имаме? Те са групирани. Значи, пак ще ги повторя. Аритметични оператори. Подреждам ги освен това по приоритет. Най-висок приоритет са аритметичните оператори. След това оператори за сравнение. После логически оператори. После следват там разни оператори за присвояване. Тия побитовите ги изпуснах нарочно. И други оператори има. Но не са чак толкова много. Ето какво правят побитовите оператори. А числото 2... А ако му кажа, искам да го преместиш в обратна посока, надясно с единица, какво ще се получи? Кое е числото, което ще се получи? Единица, точно така. Значи, преместването наляво и надясно всъщност представляват умножение и деление в двоична бройна система по 2. Като преместиш надясно, все едно, че го умножаваш по 2. Като го местиш наляво, като го местиш, го умножаваш, пък надясно, като го местиш го, делиш се едно. Сега, числото 2 в двоична бройна система е 1, 0. И аз му казвам, примести го, той ще отпечата числото 1, нали? Така, логично. Вола, 1. Схващате ли? Вие сте схванати, както се шегуваше един приятел. И разбирате, дали така? Хайде да ги видим всичките аритметични оператори. Тук на майндмапа съм ви ги нарисувал. В книгата също може да ги видите. Аз ви представих ето тези. Това, колеги, е деление по модул. Плюс плюс и минус минус, плюс плюс също ви показах, и минус минус като суфикс и префикс. Айде да ви покажа и по модул делението, защото то се използва страшно много. А какво ако деля по модул 10 делено на 2 по модул? Console write line. A делено на B по модул. Опа, бег малко. Какво означава да го разделите по модул? Означава да го разделите A делено на B и да вземете остатъка. Тук в случая колко е остатъка от делението на 10 на 2? 0. Значи ще ми върне какво? 0. Ако бяха някакви други числа, ще да ми върне нещо друго. Тук true false, преди трутата и фолсовете, я да видим какво ще отпечата. Би трябвало да ми отпечата 0. Ами ето, 0. До тук ме следвате, нали? Окей.
Сега, плюс-плюс, аз ви показах по същия начин, пък можете и да го намалявате, разбира се, ако искате. Тук можете да кажете А минус минус, значи преди да извършиш каквото и да било, искам да го намалиш и тогава да правиш каквото и да било друго. Или да му кажеш свърши си работата и след това намали А с единица. Как мога да го направя това нещо? А ако му кажа минус минус, той какво ще направи? Първо ще намали А с единица и след това ще го отпечата на конзолата. Схванахте? В противен случай, ако му кажа А минус минус, той първо ще отпечата А на конзолата, след което ще го намали. Префикс и по. И суфикс и префикс. Значи отзад и отпред тези двата оператора. Така. Операторите за присвояване. Вижте какви разновидности имат. Само равно ако кажете това, което използвахме от самото начало, това означава искам да назначиш на променливата еди колко си, еди това си число. Ако му кажеш плюс равно, той ще прибави към съдържанието. Ако му кажеш минус, ще извади всичко, за което се сещате, нали? И не се сещате, той вече тук може да съответно и да му правите ксорове и да го местите наляво, надясно и така нататък. Оператори за сравнение. Ето ги операторите за сравнение, поне всичките ги разгледахме. Логическите оператори. Аз ви ги показах всичките. И, или, отрицание и ксор. По битови оператори. Наляво надясно. Местене наляво надясно. И тези са унарните. Ей, този е унарен. А този прави ксор между битовете. Това е или, а това е и между битовете на две числа. Ето за това иде реч. Тук фанахме ги вече по битовите. Можете да кажете следното нещо. Едно, например, искам да му направиш или с две. Колко ще се получи? Имате един операнд, който тук пише едно, на другия тук му пише едно и тук 0 и другото са нули, разбира се. Еми, това е числото 3, което трябва да ми отпечата. Казва му едно или 2. Той ще направи логически операции между битовете на двете числа. Георги, следваш ли ме? Разбираш ли за какво става дума? Е, тук имаш 1 и 0, той ще напише 1. Тук имаш 0 и 1, той ще напише 1. Нали така? Оки-токи ли сме на тук? Живко? Разбираш, това е по битови. Значи, какво очаквам сега тук да ми отпечата числото 3? Нали? Я да видим дали ще го направи. Бош, взе, че го направи. Криси, а какво ако му кажа и? Ей, тук, ако му кажа е така и, къде ми ито? Е така, ако му кажа и, какво ще отпечата? Няма да отпечата 3, бе. Чакай да видим какво ще отпечата. Айде да си помислим. Значи, първото, числото 1 е записано в двоичен вид последният начин. Една единица и после следват нули. Тук от тук до края на света, нали така? Второто число е 2. В първият му разряд, най-младшия разряд, има една нула. И след това е записана една единица. Нали така? И аз му казвам и. И той фаща 0 и 1. Резултата логически е 0. Нали така? А това 0 и 1 колко е? Пак е 0. Ами значи какво ще напише 0? Ctrl F5 и какво ще направим? Еми 0, бе, колеги, боже, какви сме гадатели. Криси, ти погледна в кристалната си топка и отгадна. А ако му направиш ксор, тогава резултата ще бъде същия, какъвто е силито. Нали? Защото там, където са различни, той там ще напише единици. Ето ги. Това е 1, това е 0, това е 1, това е 0. Какво правиш ексора? Там, където са различни, той поставяше единици. А ако едно от числата го направя, например, 3, то тогава ще стане по-интересно, нали? Тройката. Я да си представим какво е. Тройката е 1, 1 и единицата е 1 и 0. Колко ще е резултата, колеги? Там, където са различни, само там ще запише единица. 1 и 0, резултата ще бъде 2. Нали така? Твърдим, че тук резултата е 2. Трое в 5 и вола, колеги, боже, какви сме ясновидци. Добре. По битови оператори за преобразуване на типовете. Съединяване на символни низове, това ще ви разкажа сега. За съединяване на символни низове, колеги, се използва оператора плюс. Значи, кажа така, string name е равно на... Ей, сега ви пускам. Стоян. И ще кажа така, string family name
Равно на 4 Черешаров. А какво ако искам да отпечатам Стоян Черешаров? Ами, значи ще направя така. Първо ще кажа name, конкатенирам с, ще сложа една шпацийка, защото е нормално между името и фамилията да има шпация. След това пак един плюс и ще кажа family name. Така звучи ли ви приемливо? Криси? Петя? Георги? Спасе? А? Хиено. Контрол F5 и вуала, Стоян Черешаров, колеги. Значи, това са последните оператори, с които сега в момента ще ви запозная. Има, разбира се, и преобразуване на типове, да, за да не е такова. Има имплисит и експлисит преобразуване на типовете, това са твърде важни неща. Сега ще ви покажа нещо. Значи, обърнахте ли внимание, че тук А делено на Б даде 5, нали така? А какво ако направя А равно на 11? Ctrl F5 и тук в тая каша не мога да се оправя, затова ще го затворя и отново ще го напиша. Ето тук някъде отдолу, поне ще знам, че последният символ е това, което искам да получа. Значи 11 деля на 2 ли беше? На 2. Ай така. 11 го деля на 2. Е колко е резултат? 5 и 5 по моите изчисления. Така. Така. Исках точно това да ви обърна внимание сега. Обърнете внимание. Сега какво ще направи? Резултатът ще бъде само 5. Чакай бе, какво направи то? То е обигорския спрашка. 7. Ама аз тук вижте какво направих. Аз А-то го увеличавах, па го намалявах, па не знам колко е А в момента въобще. Добре, нека да вземем нещо по-просто. Integer x, y, z използвахме. Ами нека тест 1 да го наречем. Да кажем, нека да бъде 11. А пък това тук. Integer тест 2. Да кажем, че 2, нали така? И сега ще правим тест 1 върху тест 2. Просто ей така за теста и ви пускам след това. Тест 2. Това е преобразуване на типовете. Трябва да го знаете, защото на изпита това са много коварни задачи. И така 11 делено на 2 според компютъра в момента е 5. Сещате ли се защо? Защото когато двата операнда са от целочислен тип, резултата също ще бъде от целочислен тип. За да го накарате да го изчисли в реално, като реално число, трябва да преобразувате един от двата типа. Например, фащам той и му казвам ти си W. Ето как става Explicit Type Conversion. Виждате ли? Това е Explicit, т.е. аз явно му задавам преобразуване. Сега твърдението, че ще бъде 5 и 5. Вуала, колеги. 5 и 5. Ще стане. Така. Я да му напишем един float. Ще стане. И decimal да му напишете, пак ще стане. Просто ще го преобразува към число, реално число. Но ако не го направите това нещо, горите. Нали? Тогава ще ви връща. Това понякога е желан ефект, понякога е нежелан ефект. Така че обръщате внимание върху това нещо. Имате Explicit и Implicit Type Conversion. Колеги, когато конкатенирате стрингове, независимо какъв тип е нещото, което конкатенирате към стринга, то ще бъде преобразувано към стринг. Тоест, name плюс шпация плюс family name плюс и тук да кажем, му кажа А. Ато ще бъде преобразувано към string. Няма да сметне family name плюс някакво си число, а просто ще ми отпечата числото А. Разбирате ли? Значи това е малко подлъгващо. Аритметичната операция събиране и конкатенация имат един и същи символ. Опа, Ctrl F5. И Стоян Черешаров, 14 е числото. Това се нарича Implicit Type Conversion. Т.е. вие без да подсказвате на компилатора, той се досеща и преобразува числото към string, за да може да го събере с другите стрингове. А ето това се нарича Explicit Type Conversion. Когато вие отивате и му казвате, гледай сега, не ме интересува, искам да го направиш число. Искам да бъде float, например. Оки-токи, разбрахте ли? Добре, колеги, говорихме си за оператори. Дам един шорт рекап и ви пускам. Аритметични оператори, оператори за сравнение, логически оператори, оператори за присвояване, побитови оператори, говорихме за тях. Explicit Implicit Type Conversion. Това е, което исках да ви запозная. Благодаря ви за вниманието и до нови срещи.